През зимата кучето Съм открива снежен човек в градината и мисли, че е натрапник, което води до комичен сблъсък. Кучето обикаля снежния човек, а в същото време сняг тихо пада около тях, създавайки забавна атмосфера. Кучето се приближава и започва да ухае около основата на снежния човек притеснено и развълнувано. Кучето леко бута снежния човек с носа си, причинявайки парченца сняг да се разпилеят из въздуха. Снежният човек се накланя леко, а кучето стои настрани и лае вълнуващо, сякаш казва: „Остани изправен!“ Кучето сяда и накланя главата си в недоумение, докато наблюдава снежния човек, а снежинките падат върху козината му. Кучето започва да лапа снежния човек, причинявайки шалът му да се плъзне надолу, внасяйки още весели моменти. Носът на снежния човек се измести, когато кучето отново го бутва, създавайки комичен израз на лицето му. Кучето рязко отскача назад, изненадано от колебанията на снежния човек, докато сняг лети от главата му. Кучето се навежда, приготвяйки се да скочи към снежния човек с блести в очите от игривост и вълнение.